Така, здравейте, приятели. Значи 23 февруари е. Температурата е около 18 градуса. Часът е 11:30. Значи на предния клип ви споменах за прашеца и за теста има ли прашец в природата на този етап. Ето това е отговора. Не е достатъчен бой за прашец. При пчеличките е като при мечопух, колкото повече, толкова повече. Сега ще погледнем и на долния. Да. Положението е същото. Пръскат го навсякъде, валят се в него. Въпросът е всеки да събере колкото се може повече. Така. Да започваме сега с това, което ще вършим днеска, да поставяме ноземат херб. Значи, ноземат херб и следващото третиране е с имуностарт херб. Това, което аз правя, е да слагам в пликчета по 200 мл от разтвора. За мен е по-лесно да направя 190 мл сироп с 10 мл от ноземата, за да мога после да го меря по-лесно по 200 мл в пликче. Така, ще отворим този тук. Значи време е да се прави пролетния преглед, да се прецени силата на семейството, да се види ако има нещо да се направи, което е нужно. Значи каквото трябва да се направи, макар и малко на този етап, е по-добре, отколкото по-късно и да го правите в повече. Трябва всичко да е на време. Не чакайте последния момент. Действайте. Така. Махнем плика от твърдата храна. Да изчистим пчеличките отвътре. Да не убиваме излишно. Така, днеска ще слагаме и по една лента с етерични масла. Така. За акара профилактично. Сега не откъде да ги отворим. Така. Аз я махаме. Значи пчелите са почнали вече да ходят настрани, да се разпечатват от крайните пити. Ето, тук блести. Значи разпечатват и пренасят. Да им е по-близо до пилото. Тук малко са ме отменили. Няма да се занимавам аз. Да им драскам пита, да им пръскам. Така. Ще видим дали има пилот. Тук няма. Ако да ги опушиме. Така. И ето го пилото. Ето е майката.
с червената точица. Ще дойда малко по-наблизо да ви го покажа. Ето е. Надявам се да се вижда. Ето го и пилото отсам. Значи излезе един ветрец. Сутринта го нямаше, но все пак ще действаме. Така, ето още една пита с запечатано пило. Още една. Значи развитието на семейството, ако започнем от сега, нататък ни трябва 60 дена до първата паша. Значи тук е с прашец. Тази пита. Няма повече какво да гледаме. Тук е ясно всичко. Нещата са добре. Защо даваме ноземата? Значи нозематозата винаги има, спорите ги има в организма на пчелата. Въпросът е ние да ги намалиме. Ако те са под 1 милион спори, значи пчелата може да се каже, че е здрава. Ако са над няколко милиона, пчелата е доста зле и не приема никакъв сироп, не търси храна. Тя е в едно състояние, в което не е в полза на никой. Нито може да гледа пило, абсолютно нищо не може да очаквате от тази пчела. Преди да започна да използвам този препарат, тръгнах да слагам сироп, когато цъфнат овошките, обаче пчелите не го приемаха и си задавах въпроса какво се случва. И след като изслушах доста лекции на доктор Илян Гечев, стигнах до извода, че това си е нозема. И това беше решението ми да използвам ноземат херб. Защо ноземат херб? Защо не друг? Ами защото тези останалите, които знаех, при тях трябваше да се използват около 1 до 2,5 мл от концентрата в определено количество сироп. Обикновено е около 1 литър или по-малко, там 200 мл, има различни рецепти. Но си задавах въпроса защо толкова малко и каква ще бъде концентрацията и ефекта. Докато при ноземат херб това нещо при 200 мл сироп вътре има 10 мл от концентрата, което означава, че там веществото е много повече и ще върши много по-добра работа. И затова използвам него. Но всеки може да използва каквото прецени и най-вече да има ефект. Това е най-важното. Така. Сега, ето го пликчето. Ще им направим малко местенце. Да го сложиме. Ето как го поставям. Взимаме си игличката. Тук ще направим няколко дупчици. Те пчеличките си знаят работата. Ето така. Другото, което ще сложим, това е едно картонче. Ще го забудеме с едно пинче. Сега ще пъна тук. Така. На тази рамка, значи слагам го върху рамките с пилото, там където пчелата е най-активна, където в момента са повечето пчели. И капваме 4-5 капки от
комбинацията от етерични масла. Не прекалявайте, внимавайте с етеричните масла, защото ако капнете повече, пчелите агресират. Доста е силна. Така. Ето. Покриваме си го обратно. Така. Това е операцията, която трябва да направим на всички пчелни семейства.